Добре. Ами да започваме. Пуснахме 5 минути академичен толеранс за късневите. В София даже и толкова са малко обикновено. Но тъй като заличката се запълни, е добре да започнем и да уважим тези, които са дошли на време. За тези, които не ме познават, аз се казвам Тодор Велчев от гражданското сдружение Харта, чието цели ще ви спомена след малко. Но да дам малко пояснение, подобава в началото върху заглавието на този семинар или беседи в две части. Този петък, т.е. сега и в следващия петък по същото време. Предполагам, че всички сте били привлечени от епитета в това словосъчетание, плоската, тъй като в днешно време нашумя така нареченото учение, теория, не знам коя е подходящата дума, ще говорим по-нататък, за плоската земя. Истината е, че този семинар е повторение, само че в две отделни части, на аналогичен, който проведахме преди един месец в Пловдив по покана на местни християнски служители. И ако ми позволите една така малко лично встъпление, ако някой преди години ми беше казал, че ще трябва една организация, която се занимава с християнска апологетика и популяризиране на християнския светоглед, да се занимае с проблем като плоската земя, честно казвам, нямаше да повярвам, да не кажа по-силна дума. Защото, според мен, нивото, на което трябва да слезем, за да адресираме такъв проблем, съответства на 4-5 клас, общо взето, и не подобава на хора, които са образовани или искат да говорят с образовани хора, да слизат на него. Но след като от няколко места в последната година загрижени свещенослужители, както тези в Пловдив в частност, се свързаха с нас и казаха, бе, трябва да се даде един отговор, сериозен, научен на тези учения или басни, се замислих, че явно трябва да се спрем по някакъв начин на този проблем. Казвам по някакъв начин, защото ще видите, че моя подход и нашия подход, ако говоря и за колегата, с когото кой е рекал Господ, следващата седмица също ще продължим с втора част. Нашия подход не е от там, откъдето човек би очаквал. Всъщност, сега да ви разтълкувам името на нашето сдружение, Харта. Зад него се крие едно съкръщение, т.е. той има двояк смисъл. От една страна Харта, като харта на определени ценности или определени разбирания. Всички сте чували, предполагам, за Великата харта на свободите, приета в ранно средновековна Англия през 13 век. Зад името харта стои игра на думи. Християнска апологетика за разумни, търсещи и активни хора. Бог ни събра и през годините ни е водил да развиваме една съвременна апологетика. Тоест, ето това е нашето разбиране, че апологетиката е преди всичко представяне на един разумен християнски светоглед. На един разумен християнски светоглед, адекватен на все по-сложния свят, в който ние с вас живеем в началото на 21 век. Преди 20 години, когато създадахме нашето сдружение, ние си представяхме, може би доста наивно, че ще развиваме една апологетика, развиваща се и занимаваща се с ето тези основни въпроси. Първо, с заповядайте отпред, има едно място.
една апологетика, занимаваща се с тези основни въпроси. С памет за миналото, т.е. разкриваща и осмисляща тежкото духовно наследство на една безбожна система, каквато беше комунизма, и необходимостта от покаяние за нашия народ, който в голямата си част не е отхвърлил все още това наследство. С чувствителност към насъщите духовни нужди на съвременния човек, който страда от тях, но не знае как да ги удовлетвори. Загубен във вихрите на една нова, протичаща в момента научно-техническа революция и не способен да подреди живота си. И най-сетне с разбиране за настоящето и с проникновена оценка на тенденциите за бъдещето, съчетани се задълбочен поглед към нашата собствена християнска вяра. И тъй като тази апологетика е християнска, тя следва да бъде, да върви по примера на ранната църква, така както тя е разгърнала апологетиката. Може би да изчакаме, понеже идват още хора. Има отзад. Аз мое тук на ти този Да. Ще на нея седме, пащи седме. Аз също съм ми хвайзла пащи, като количи. Христо, който ти помниш ли го? Нещо да кажеш? Не, за мен не е наместо, аз така сега. Те. Я му видих. Баща се му така. Уважавайте обаче другите хора и замълчете. Защото друго говори. Слушаме. Да, доколкото една апологетика е християнска, от древността до днес, тя трябва да следва образеца на ранната църква и това, което виждаме както в Библията, така и в сведенията за ранните християнски апологети, това е една апологетика, която е обичаща, а не отричаща и отхвърляща другия човек, аргументираща се, а не голословна, на съвременен език казано пропагандна, творческа, а не прилагаща готови и наизустени доктринални схеми и най-сетне и на първо място, подкрепена от живота на вярващите, които носят в себе си нещо различно от духа на този свят. Оставам на вас да прецените доколко такава виждане и практика съответства на типичните послания, които мнозина, определящи се днес като евангелски християни, излучват в публичното пространство и пълнят с тях социалните мрежи. Послания често и изобилстващи с агресия, груб език, невежество, самохвалство и мислене в ограничени на готово взети от някого или от някъде рамки. Апологетиката стои на първо място, на първата фронтова линия, образно казано, в схватката за разпространението на благовестието в един свят, който се нуждае, разбира се, от него. Образно може да си я представим като първите танкове, казано на съвременен военен език, които навлизат в бойното поле. И вие знаете, предполагам, че решаващ фактор, особено в една дълга война, е осигуряването, тиловото осигуряване. Битката се решава в крайна сметка в тила, а не на първата линия, колкото и тя да е важна. Сиреч, зад една просветена християнска апологетика трябва да стои една духовно успешна църква. Не е възможно едното без другото. Зад една успешна апологетика трябва да стои, тук вече заигравам с термина плоска, една многомерна църква, отразяваща Божията неизследима премъдрост, носеща в себе си многото измерения
на реалността на Божието царство. Много измерения. Царство, което се простира назад, т.е. носи със себе си приемствеността в делото на Исус и на апостолите, което се простира напред, чрез вярността и делата на светиите до второто пришествие, вертикално нагоре, получавайки благодат свише и освещение от Господа, и хоризонтално във всички посоки, към целия свят, та дори и вертикално надолу, до портите на ада, тъй като по думите на самия Исус, дори и те няма да устоят на свидетелството на църквата. Ранната църква имала разбирането за това неизследимо богатство, което Бог ѝ е поверил, многомерно. И тя е развивала апологетика от самата зора на християнството, даже още преди да систематизира своите собствени доктрини. Запознатите с църковната история знаят, че така, първи по-систематични изложения на доктрините има в ранните образци на апостолския символ от края на II век и разбира се в някои от решенията на Вселенските събори, т.е. между 4 и 7 век. Докато образци на ранна апологетика виждаме още в речите на апостол Павел, записани в Деяния на апостолите. Значи тази ранна църква имала разбиране за тази многоизмерност на Божието царство и разнесла неговото послание в целия пъстър, многоезиков, мултикултурен древен свят. Древният свят в много отношения прилича на сегашния 21 век, на неговите местни и на неговите социални езици. Разобличавала идолопоклонството и неморалността, но не е обявявала война на езическата култура по принцип, изобщо. Използвала я, напротив, за да пренесе в този свят своите евангелски послания. Не се е замесвала в политически и социални борби, вникнала е в постиженията на гръко-римската цивилизация и ги е интегрирала в своето послание за спасение и изкупление на човека чрез Исус Христос. Една църква, която се занимава с учения като плоската земя, очевидно не е многомерна църква в този смисъл, в който говоря. Тя е вгледана в себе си и има плосък и ограничен хоризонт. Ироничното е, ако заимствам терминология от тези, които изповядват подобни учения, ироничното е, че даже сама си очертава това пространство с купол и с стени, защото не иска да разбира света в неговата сложност. Отказва да го разбира. Като конкретното учение за плоската земя, това е моята теза пред вас тази вечер, е само едно от проявленията, в някакъв смисъл случайно проявление в този момент. След 2-3 години може и да няма това изобщо да изчезне яко дим, обаче да се появи нещо още по-безумно. Така че, пак казвам, моята теза е, че това, на което сме свидетели, показва всъщност една много опасна тенденция, която аз ще нарека, взаимствайки понятието, синдром на плоската църква. Метафорично казано, синдрома на плоската църква показва, че църквата се изплоскостява, влиза в едно измерение, губи от многото си измерения, които има като носител на Божието царство в света, и отпада в крайна сметка от призванието си да бъде носител на Божието царство в неговата пълнота. Изпада, по думите на Павел, от горното от Бога призвание. Защото такава църква всъщност забравя основополагащите учения, на които е стъпила и които изповядва. Така че, макар че на пръв поглед изглежда, че проблем като този за плоската земя или учение за плоската земя е предмет на някакъв научен спор или научни опровержения, това не е вярно. Изплоскостяването е един духовен и по същество вътрешно църковен проблем. И към него трябва да се подходи именно богословски.
т.е. да му се даде богословски отпор. И аз ще се спра накратко пред вас само на няколко такива фундаментални или недостатъчно проповядвани учения, които имат пряко отношение към този синдром на плоската църква. Първият е и той най-голямо учение, което включва в себе си, което има отношение към този проблем, и то включва в себе си няколко основни положения, е за същността и предназначението на Светото Писание. Тъй като учения като за плоската земя или други подобни почиват на спекулации от самото Писание. Кои основни положения трябва тук да помним или да си припомним? Първото е, че Библията като цяло е едно завършено откровение за личността на Бога и за спасението на човека в и чрез личността на Исус Христос. Могат да се посочат много пасажи. Тук съм споменал някои от най-известните от тях. Че Словото стана плът в пролога на Евангелието от Йоан и пребиваваше между нас. И видяхме славата му, слава като на единородния от Отца, пълно с благодат и истина. Думите на Исус по-нататък в Евангелието, че Мойсей за него говори, цялото писание от Стария Завет говори за него, че няма под небето друго име, чрез което да се спасим, освен неговото. Т.е. той е посочен като средоточие, цел и завършик на това откровение, което от Бога, спасително откровение, което ни дават писанията. На пръв поглед, и тук вярвам, ще се съгласите от вашия опит с хора, които за първи път или отскоро отварят Библията, а някои не толкова отскоро. На пръв поглед Библията се възприема от заинтересован и дори безпристрастен човек, като една еклектична, сложна и объркана книга. Тя е съвсем така погледнато, очистена от всякакви пристрастия. Тя е силно разнороден сборник от най-различни по своя характер и жанр текстове. Истории за заветни отношения с Бога, които срещаме на много места в Петокнижието и още в Битие. Законнически разпоредби, свещеннически текстове, проповеди и поучения на пророци, една много специфична литература в Стария Завет. Поетични творби за литургична употреба, каквито са псалмите, евангелски повествования, апостолски наставления в епистоларна форма и образци на апокалиптичната литература, като книгата на пророк Даниил, да речем, или книгата Откровение в Новия Завет. Хора, с които лично аз съм изучавал Библията през годините, и трябва да ви кажа, че повечето от тях са били хора с високо образование и са ме питали: абе, ако ние, които имаме някакво образование и то претендираме да е добро, не може да се оправим в това море и то години наред, ще ни стигне ли изобщо живот, за да го разберем? Казвам го това провокативно, защото трябва да можем да погледнем наистина на Библията какво представлява, ако няма една много важна и всъщност основна червена нишка. Червената нишка – Христос. Без тази червена нишка, разбираме в този смисъл, човек дори и добронамерен или искрено заинтересован, направо ще се изгуби в Библията. Човешката нужда от спасение, Божия план за спасение и личността на Месия е всъщност червената нишка, която преминава през цялата Библия и свързва в едно това привидно хаотично многообразие. Всички други теми, и това вече има особено отношение към феномени като плоската земя, всички други теми и изказвания в Библията, откъслични исторически сведения, практични съвети, наблюдения на природата, които някой на съвременен език би нарекал научни сведения, и други, са странични по своя характер. И те изграждат
културния контекст, културната тъкан на откровението, защото то е дадено не просто литература, а цялостно в една култура, която накрая се е облекла в литература. Някои от тези предания са записани в последствие, но те носят в себе си цялата тъкан, целият културен контекст на определени исторически времена. Значи, пак подчертавам, всички други изказвания в Библията, те са както отделни кости или пък отделни тъкани от тялото, които са странични по своя характер и обличат това тяло, чийто гръбнак, глава и център е Христос. Можем да посочим много примери. Аз ще дам само един-два, свързани с историческите сведения. Например, за всеки последователен читател на Битие ще види, че на първите глави и след това от 12 глава на сетне, че да речем историята на Ной и Аврамовия род, те върват като червена нишка през тази книга, а на него фон Кайновата цивилизация, например, и Вавилонската цивилизация са споменати по-скоро бегло. С по едно изречение, например, в 4 глава на Битие, където се говори за Кайновата цивилизация, се споменават появата на музикалните инструменти, появата на организираното скотовътство, появата на металните сечива и появата на първите градове. Фундаментални събития за всеки историк или историк на културата, но очевидно за библейските автори не от централно значение. Друго положение, което е много важно, е, че библейските текстове са прогресивно откровение, което се разгръща в историята. Едно прогресивно откровение, в което Божия план за спасение става все по-ясен, включително и за библейските автори. Много важно е да разберем това. Например, има много изказвания такива в Стария Завет, но ако вземем само един пример, посоча от последната глава на книгата на пророк Даниил, той сам получава откровение, че тази книга трябва сега да се запечата, но в последните дни ще се изучава, знанието за нея ще се умножи. Очевидно това знание не включва собственото знание на пророк. В Новия Завет нещата са много по-категорично казани. Исус, възкръсналия Исус, провежда с учениците си библейско изучаване, казано на съвременен език, и им обяснява, отваря им очите да го разбират писанията, и им обяснява всичко, каквото е писано за него в трите части на Стария Завет, в Мойсеевия закон, в пророците и псалмите. Автора на посланието към евреите казва, нарича всичко, всяко откровение преди Христос, като разни и откъслечни съобщения, предадени в старо време на нашите отци от Бога, но в края на тези дни Той говори на нас чрез Сина, чрез когото и създаде всичко. И най-сетне си спомни този мощен образ в Откровение, в който заклания агнец, сиреч Христос е единствено достоен да грабне от ръцете на седящия на престола книгата, която дава откровението за изкуплението и за Божия съд и всъщност съдържаща в себе си смисъл на цялата световна история. И така нататък, и така нататък. Включително за библейските автори този Божий план за спасение става все по-ясен в хода на прогресивното откровение. Ето някои от такива учения цялостно, ако искате да ви посоча, не отделни стихове. Например, израстването от идеята за избавление на Израил към идеята за спасение за целия свят. Трудно ни е да си представим какво е разбирал Авраам, когато Бог му казва, че чрез тебе ще са, и чрез твоето потомство ще се благославят всички народи. Но със сигурност не е било това, което са видели и разбрали апостолите след възкресението на Христос и водени от Светия Дух. Идеята от съд над Израил, развивана от по-ранните библейски пророци, и над народите, подчертана от по-късните старозаветни пророци, т.е. съд в историята, в крайна сметка към откровението за така наречения страшен съд, съда на последните пророци.
на последния ден. И най-сетне, малко в политическата сфера или там, където се допира Божието откровение до политическите системи, от идеята за теокрация в Петокнижието и при Моисей, през неохотното възприемане на идеята за монархия от страна на пророците към идването на Божието царство, което се прокламира в Новия Завет. Няколко примера за това прогресивно откровение в отношение на различни идеи. Е, светлината на казаното, какви принципи на тълкование на библейските текстове, здрави принципи, да използвам клишето, е хубаво да се следват. Ами те проистичат от характера на самата Библия, тъкмо като откровение за Христос. Смисъла и на понятието евангелски християнин е човек, който дава приоритет на Евангелието, което се разкрива личността на Христос, в тълкуването на Библията. Именно на Евангелието. Това е проистича и от разбирането за прогресивно откровение. Не на битие, а на Евангелието. Предназначението на библейските текстове, основното им е да разкрият обещания Месия и Исус като Божия син. Т.е. тази червена нишка да стане явна и тогава човек да започне да прозира как Бог е подготвил това откровение в историята, как го е довел до завършен вид и как е довел до завършек изкуплението. При прилагането на тези принципи помага Светия Дух, който сочи към Христос и тук да си припомним, той сочи въз основа на неговото учение. Той ще ви напомня на всяка истина, казва Христос, той ще ви напомня всичко, което съм ви казал. И тук като бележка под линия бих вметнал, какво е учил Исус за плоската земя, че Светия Дух да ни напомня в тая посока. И също така писанията съдържат примери за покорство или непокорство на Бога, според думите на апостол Павел от 1 Коринтияни. И те са насочени да изграждат вярващия по подобие на Христос, за да върши Божиите и изобщо и Христовите дела. Така че, като обобщение от тук и приложено към опитите на много хора, и това не е само в тази епоха, разбира се, да изграждат учения, извлечени от отделни библейски стихове, не са нищо повече от принизяване на значението на Библията. Защото Библията не е учебник по всичко. И използването и извън нейното предназначение по същество принизява нейното послание. Сега да видим от Божия, от човешка страна, така да се каже. Това бяха основни принципи отгоре надолу. От Бога към нас, за да разбираме правилно и да тълкуваме правилно библейските текстове. От човешка страна, чрез хората, които Бог е избрал да бъдат носители на Неговото откровение, в тълкуването на конкретен текст е необходимо вникване на неговия библейски, културен и исторически контекст. Имаше една стара такава шега, шеговито изказване на един здрав принцип. Текст без контекст е вече претекст. Ето също тук някои положения, които са важни да си ги спомним или да помним. Мястото на конкретния текст, Божието прогресивно, отново подчертавам, откровение. Следващи откровения и в крайна сметка Новия Завет в пълнота, означава този принцип, имат приоритет при тълкуванието. Също така целите на самия автор. В зависимост от тях той е избрал жанра, езика и подхода и цялото това многообразие от жанрове, което ви споменах преди малко, показва само какво разбиране наистина за многомерността на Божието царство и на Божието послание са имали библейските автори, защото има наистина невероятно разнообразие от жанрове, езици и подходи. Също така, нуждите на първоначалните слушатели.
Един друг позабравен според мен принцип е, че Библията не е написана за нас. Стандартно клише е Библията ми казва, Библията ни казва. Библията ни казва, това е вярно, Библията има приложение във всяка една епоха, но Библията не е, отделните и части не са написани оригинално за нас. Те са написани за конкретни първоначални слушатели. Тоест, ние трябва да извлечем тълкуването в този контекст, да разберем как тези първоначални читатели, слушатели са чули това послание в тяхната култура и тогава да търсим приложение в нашата епоха. Библейските екзегети казват, че един даден библейски текст има само едно правилно тълкование, друг е въпрос дали може да стигнем до него лесно или изобщо, но много приложения. И правилното тълкование е свързано с ето тези неща. И най-сетне, всеки библейски автор е боговдъхновен, но не е богообразован. Това е една неологизъм, който аз лично съм си изковал, понякога преди мен не бъде използван. Не е богообразован, т.е. той е имал своето образование и вярвам повечето от вас знаят или ще се сетят, или ще могат да установят лесно, че библейските автори са с най-различни в своето образование. Вземем за пример само старозаветните пророци от един говедар като Амос, който по думите му е пасял черници и не е бил син на пророци, т.е. част от пророческа школа, до човек от висок благороднически происход и образование като пророк Исая, който е служил при Израилевите царе. Така че всеки библейски автор не е богообразован. Имал е своето образование, имал е своите познания, разбирай, ограничени познания, защото всеки от нас има ограничени познания, имал е своите убеждения или предубеждения и разбира се своя култура. Ако пак дам пример от пророците за убеждения, конкретно пример за убеждения и предубеждения, може да се сетите за Йона и неговото отчаяно желание Ниневия да не се спаси. И затова обръща гръб на Бога и бяга точно в обратната част на света. Пророк Илия и неговата вяра, че чрез насилие, подкрепено от конкретния монарх, може да изкорени и идолопоклонството. Не говорим за някакви убеждения към даден момент или предубеждения и така нататък. В крайна сметка Бог влага своето спасително послание в немощни човеци, за да стане още по-явна неговата сила и това Павел подчертава и двете си послания към коринтяните, като първото направо казва: вижте, братя, измежду вас, колко са измежду образованите на този свят, колко са измежду силните, колко са измежду уважаваните. И сега специално искам да отделя внимание и на още един принцип, свързан с тълкованието на библейските текстове, защото той има пряко отношение към учение като плоската земя. Целите и езика на библейските автори. Аз го споменах преди малко, но сега искам да го свържа с такива текстове, които се използват като вид учение за устройството на света, вселената и природните процеси. Интересът на библейските автори не е насочен към обяснение на природните феномени, към механизмите на сътворение и към физиката на света, а към отношенията Бог-творение и Бог-човек. Това е приложение на генералния принцип, който очертах преди малко, че за да познае човек пътя на спасението, трябва да познае кой е Бог, какво е отношението му към човека, къде се намира човека спрямо Бога и спрямо творението. И това лесно се вижда още в Битие. Сега ще малко по-подробно ще се спра на това, но тук е едно пряко приложение, специално свързано с опитите Библията да се използва за алтернативни научни теории, да го нарека така. В Библията няма да открием нещо подобно на научна теория. Подчертавам това понятие, ако се нуждае от пояснение, в времето за дискусии и въпроси ще се спра на него, но сега го казвам в аванс. В Библията няма да открием нещо подобно на научна теория на сътворението или на еволюцията на космоса. Защото интересът на библейските автори е
насочен в съвсем друга посока. Ето един пример в епохата, когато битие се появява като записан текста, може би и още преди това. Разказа за сътворението в битие. Вземем първа глава, която като структура, знаете, се отличава доста от Тора и дава нещо като сума сумарум на цялото сътворение. Първа глава на битие, 31 стих. Този текст се ражда в епоха, когато Израил, т.е. предшествениците на Израил, са обкръжени от могъщи езически цивилизации и на първо място тази цивилизация, от която собствено Авраам е излезъл. Шумерската цивилизация и въобще Вавилонската, тя е Вавилонската, е наследство, наследница на Шумерската, там са една такава поредица от велики българи в Междуречието, в Месопотамия. Така че е естествено да видим как е звучал този текст в ушите на тогавашните хора в тези велики култури. Ами ето как, чисто количествен критерий. Първа глава на Битие, 31 стих. За сравнение, още в средата на 19 век, английският археолог Леярд прави разкопки в Месопотамия и открива дълги клинописни текстове, които предават вавилонските митове за сътворението, наречени Енума Елиш. В онзи свят заглавията на книгите не са давани като сега от автора, ами са били първите две думи на, или първата дума на съответната книга. Значи Енума Елиш е буквално когато във висините. И разказва за борбите между боговете, които след първоначалния хаос са довели до оформянето на света такъв какъвто е. Ето, вижте количествено сравнение. Битие, първа глава, 31 стиха, Енума Елиш, 7 клинописни таблици от 1094 стиха. Подробностите са зашеметяващо големи със сравнение с това, което говори библейския текст. Има някои аналогии, на които няма да се спирам сега, но само тук акцентирам като илюстрация към този принцип. Очевидно, интереса на тези автори, които са създали вавилонския епос на сътворението, бил много по-голям в механизмите, по който е станало това сътворение, отколкото тези на автора на битие. Както казах, това е един епос за война между боговете, като различните елементи на света, включително и човека, са създадени от части от телата на победените богове, и човеците в крайна сметка са създадени за да обслужват боговете. Там има множество и бих казал пикантни подробности, рязък контраст с това, което ни говори библейския текст. На него фон разказа в битие е направо телеграфен стил. Как Бог разпределя и подрежда своето творение, за да настани в него в крайна сметка човека, създаден по негов образ и подобие. Допълнение към този принцип, идеята, че науката е някакъв вид алтернатива на религията или някакви научни теории и реакциите спрямо такава идея са модерни феномени на възраст не повече от 3 века, които са били напълно непознати на библейските автори. Библейските автори, както може и да се очаква, водят спор не с научни обяснения на света, а с езически представи за божественото. Езически представи за това, кои са боговете, какво е предназначението на човека и какво е отношението между човека и боговете. И отново, така че много библейски текстове са всъщност апологетични. Някои смятат, някои изследователи, че Битие първа глава може да се прочете и от тази перспектива, като древен апологетичен текст, оборваш безумните митове за сътворението на тази култура, от която автора или авторите на текстовете в Битие са излезли, което е много разумно обяснение. Много библейски текстове могат да се прочитат всъщност като апологетични, оборващи, изкривени или напълно лъжливи идеи за Бога и за Божественото. И отново тук, като сравнение, спрямо този епос за война между боговете, виждаме нещо, което
говори за ред, за замисъл, за съвършенство и за устройване и уреждане на творението, в което няма съпротива и няма случайни и хаотични елементи. В първите три творчески дни Бог устройва хода на времето. Това е първият творчески ден. Разделя светлината от тъмнината. Светлината нарича ден, а тъмнината нарича нощ. Във втория ден устройва метеорологичните условия, за да не вали постоянно върху земята. И в третия ден устройва условията за изхранване на обитателите на земята. В следващите творчески дни, три, има ясни паралели, ако ги подредите в две колонки, едно срещу друго, Бог настанява обитателите на тези сфери, които осъществяват или се ползват от тяхната функция. В четвъртия ден обитателите на небето, наречени, и някои виждат в тук апологетика спрямо вавилонските текстове, наречени просто светила. В тогавашната култура това е било презрително наименование. Защото за вавилонците тези небесни звезди, луна, слънце са били божества. Автора на Бития ги нарича просто светила. Голямото светило и малкото светило. Устроени, за да дават хода на времето. Човекът не е създаден, за да обслужва Бога, в ярък контраст с тази идея, а напротив, да бъде негов наместник, може да речем княз и свещеник в това творение. Тоест, ако тук има движение отдолу нагоре, човеците са създадени да обслужват боговете, тук има движение отгоре надолу в библейския текст, в който Бог дава мандат, за което ще стане дума по-късно, на своя, на човека, уникалното си създание, създадено по негов образ и подобие, да бъде наместник и свещеник в това творение. По отношение на природните явления, библейските автори използват феноменологичен език, типичен за епохи, в които още не е имало наука. Феноменологичен на езика на явлението, на феномена, те предават това, което човек вижда, и всъщност научните понятия се появяват от 16-17 век насетне, и появата им има огромно значение. За появата им има християнската култура в средновековна Европа. В далечната епоха преди това не е имало просто научни понятия и груба екзегетична грешка в Библията да търсим аналог на съвременните научни понятия, както някои почват да спорят, дните дали били по 24 часа, дали не били по 24 часа, били били дълги епохи. Ден от 24 часа е научно понятие от 16-17 век на себе. Това е просто един от примерите, но за всичко друго това се отнася. Примери в книгата Битие. Светлина не е материален обект, както сега си го мислим, веднага съвременният човек, малко от малко, дори да не се занимава с наука, работи с научни понятия, си представи, да, електромагнитна вълна, скорост на светлината и така нататък. Битие не е материален обект, а период на светлина, както казах преди малко, въведен след периода на тъмнината. Тоест, Бог структурира самото време. Знаменития простор, който последователите на плоската земя го разбират съвсем буквално като купол, твърд купол, в който се побира цялата земя. Това е средство за структуриране на пространството. Бог отделя сферата на обитание на човека от тази на Бога и на небесната иерархия. С това той регулира и, както казах преди малко, и метеорологичното време. И този език преминава и по-нататък на много места в Библията. Бог е на небето горе, а ти си на земята долу, затова да бъдат думите ти малко. Всеки, който запознат вече с цялостното библейско откровение, знае, че Бог не е само на небето горе в някаква сфера. Бог е навсякъде
и същевременно е трансцендентен. Това е голямата тайна на Божието същество, естество, що е едновременно иманентен, насякъде в творението си е трансцендентен. Е, тук се подчертава тая трансцендентност с понятието простор. Суша или земя. Напразно ще търсим в това аналогия с планетата Земя. Суша е, разбира се, това, което не е морето. Но в контекста на битие това е пространство на относителен ред, годно да бъде обиталище на човека. Знаем, че Бог заповядва на водите да се отдръпна. Появяват се земята. И по-нататък в Библията ще видим, че моретата често са символ на, се използват по-фигуративен език, като царство на стихиите, обиталище на големите морски чудовища, според някои от старозаветните автори, в което Бог поставя граници. Т.е. тия води няма повече да се върнат и да залеят земята, както е станало при потоп. И най-сетне, богословските идеи в Библията се изразяват на език, който е плод на продължителна духовна традиция. Продължителна духовна традиция. Един символ не възниква произволно. Един емотикон може да създадете за един ден, да използвам съвременен език, но символ не може да създадете за един ден. Символът се създава като плод на една култура дълго време и библейските символи са ярък пример за това. И този език обогатява тази традиция и някои нейни понятия, най-често фигури, символи, метафори, имат много строго определен смисъл. Например, води в Библията се използват, както казах преди малко, и като природните стихии, но някои текстове се използват като символ на падналия и бунтовен свят. Светлината, особено в Новия Завет, има съвсем нов спектър на употреба. Като истината, която просвещава всеки човек чрез Христос, истинската светлина, която просвещава всеки човек, идеше на света, казва ни Йоан. Божието Слово и самия Божий Син. Звездите понякога са използвани като символ на Божия народ. Например, още във видението на Авраам, когато Бог сключва безусловен завет с него и му казва, че тази земя ще бъде завеки на неговото потомство. А понякога звездите са и символ на ангелската иерархия, та дори и на някои от падналите ангели, както става ясно в Откровение. Какъв мандат дава Бог на човек? Това е един друг важен принцип, който трябва да имаме предвид и който според мен дава достоен отговор на изпустяване. Божественият мандат или това изначално благословение на човека, сумирано в битие само в един стих. Плодете се и се множете, населете земята и я обладайте. Този глагол е преведен по различен начин в библейските преводи. Култивирайте също много от западните преводи и владейте. Тоест, тук имаме един мандат, който включва биологична функция. Плодете се и се множете. Населете земята, обладайте я, култивирайте. Това може да наречем културна функция, защото за разлика от всички други Божии създания, човек се ражда в природата или по природен начин като даденост, но не я приема като даденост. През цялата история на човечеството човек непрекъснато създава култура. В най-елементарни културни актове. Дори в това как да си подреди съдовете в къщи. Единият човек по различен начин, всеки човек ще ги подреди по абсолютно различен начин. Може да има сходство, но винаги има и нещо различно. И владейте, т.е. човек, както казах, е бил избран от Бога да бъде княз, да бъде наместник на Бога на творението. Значи на човека е даден културен и властови мандат и двата мандата са свързани. Човечеството е призвано да овладява творението със средствата на културата в цялото им многообразие. Започна от обработването на земята, първите примери, за които четем в битие, строежите и градовете, за които по-нататък четем в битие, изкуствата, литературата, та, в крайна сметка, дори и науката, казвам малко шеговито.
Всичко това е част от културния и властови мандат, защото не може да си представим овладяването на творението без създаването на култура. И този мандат очевидно не е бил отменен от грехопадението. При грехопадението виждаме, че са прибавени проклятия. Прибавено е проклятието на греха и на тлението, на смъртта. И тези проклятия водят до трудности, немощ и злоупотреби с този мандат, както и до отдаване на властта на дявола, защото всъщност дявола узурпира властовия мандат на човека, на творението, чрез човешкия грех. Да видим какво става в Новия Завет. Как се променя тоя божествен културен мандат, даден на човека, в ерата на църквата и благовестието, на новозаветната църква. Както започнах, нещо, което всички християни знаят и изповядват, църквата е призвана да разпространява благовестието по целия свят. Но това е твърде ограничено, ако само това кажем, защото има много подробности, които правят тази мисия далеч по-вълнуваща. Как да го осъществи тази велика задача, това велико поръчение, както казваме стандарт? Отговорът е очевиден. Пак със средствата на културата. Културният мандат не е отменен. Културният мандат не е отменен дори и след грехопадението. И факта, че църквата го прави именно пак със средствата на културата. Дори само да вземете проповедта, говоримото слово, и да прибавите към нея писменото слово, това е пак средство на културата. А всички знаете от църковната история, дори от ранната църковна история, че тази култура бързо се облича в много, много други форми. И социалния живот на християните в света, и начина, по който започват да изграждат впоследствие своите молитвени домове, храмове и така нататък. И всичко това, за което християнството по-нататък допринася, за да бъдем ние днес едно съвременно европейско общество. Църквата, културния мандат не е отменен. Той е насочен към нова цел обаче. И това е да се съедини отново, да се възвърне този изгубен властови мандат, който някога човека е предал на Сатана след грехопадението. Да се възвърне властовия мандат в новия човек, създаден в Христос. Всички да признаят властта на Христос и да бъдат освободени от робството на дявола. Тук можем да прибавим много още текстове. Аз ще ги кажа набързо, за да спестя време, но много ми се иска да усетим ето тази многомерност и величие на Божия план, който не се състои просто в предаване на една информация, пък било тя и спасител. Като пръв плод на едно ново творение, вярващите са призвани да внасят един обновителен дух в това творение, като въплащават това благовестие и го разпространяват. По думите на Христос, по това ще познаят, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. Значи благовестието трябва да... По-нататък апостол Йоан ще каже, това, което сме видели, попипали, видяли и ушите ни са чули, това ви предаваме и на вас, за да имате пълна радост. Значи благовестието не трябва само да се чува, то трябва може да се пипне. То трябва може да се види, то трябва да може да се вкуси. Как? Със средствата на културата, разбира се. В този широк смисъл на думата култура, който ви очертах. Целта на църквата не е да спаси себе си от света, а да спаси света чрез Христос. На български става хубава игра на думи, защото глагола е един и същ, просто един е възвратен. Се спаси, спаси себе си, а другия е да спаси. На английски, нарочно ги казвам тук на английски, защото това е станало понятие в днешно време, да спасиш себе си означава, на английския глагол е to escape, да избягаш, да се избавиш. А да спаси е to save.
Значи църквата не е призвана да спаси себе си от света, а да спаси света в Христос. И това е много фундаментална разлика, защото всички такива учения, както казах, до голяма степен едно такова като плоската земя е случайно проявление, са следствие от такъв ескейпистки менталитет. В прак или буквален смисъл на думата, да се оградим от света под някакъв купол, за да спасим себе си. Това е напълно изкривява духа на великото поръчение на Христос. Целта на църквата е да спаси света чрез Бог Христос. Въплащаването на това благовестие означава да се всели Христос в нашите сърца, за да познаем любовта му, няколко новозаветни препратки. Светът да бъде осветен чрез Христос, на когото ние сме светила, в Филипяни 2 глава. Да вършим дела за общото благо на обществото, вършени като за Христос. Каквото и да вършите, телом и духом, вършете го не като за човеци, а като за Христос. Оригиналният пасаж в Колосяни се отнася, включва и робите. Представете си един роб да работи като за Христос, който не само няма собственост, ми той е собственост. Вярващите са изпратени като овце между вълци, призвани да бъдат мъдри като змиите и незлобиви като гълъбите. И най-сетне, според апостол Павел в 2 Коринтяни 10 глава, не да се ограждат със стени, а да събарят стените на човешките помисли, на човешки ум, които пречат на благовестието. Тоест, сумирам, вярващите носят Божието царство в себе си, сред себе си, и трябва да отразяват неговото многообразие, като неповторими личности със своите дарби, знания, умения, проникновения. Това царство, по думите на Христос, не е от този свят, което означава, че не е призвано да воюва с културите на този свят, а да внася в тези култури светлината или истината на Христос, който ще обнови целия свят, та даже и цялата вселена. И за разлика от исляма, будизма и всякакви други религии, християнството не върви със своя специфична, уж божествена култура. Виждате какви проблеми създава това, да речем, на исляма. В 21 век те искат, ислямските фундаменталисти, да живеят като в 6-ти. Защото това учение върви със своя специфична култура, която смята за божествена. Християнството от самото си начало не върви със своя специфична култура. То е проникнало във всякакви култури, преминало е през толкова различни епохи, добило е най-различни културни форми, защото то разбира същността на това поръчение. Още в първи век даже културните форми са били многообразни. Християнството бързо се отърсва от юдейската си опаковка, така да се каже, вписва се в гръко-римското културно наследство, адаптира някои от гръцките философски и не само философски понятия, за да предаде чрез тях благата вест, като логос, като нус, като ипостас и така нататък, тези от вас, които са се интересували повече. И това обяснява защо християнството се възприема в най-различни култури през вековете и не звучи устаряло, ако спазваме тези основни принципи. И накрая, ще остава време повече за дискусия, но искам да заостря вашето внимание специално към науката от християнска гледна точка. Съвсем принципни положения, отново казвам, защото тези спекулации се правят много пъти с наукообразното мислене на съвременния човек. Той мисли в научни понятия и трябва да му предложиш нещо като научна теория. Науката е една благословена от Бога дейност. Защото още според този мандат, за който говорих преди малко, подтика и способността да изучаваме природния свят и да се развиват наука и технологии е част от културната и властова функция на човека, получила една първоначална
и пак да подчертая, неотменена Божия санкция. Така че, ако първият човек е бил призван да култивира постепенно един див свят, не бива да се учудваме светлината на това, че човека от 21 век вече лети в космос. За да обладае и култивира Земята и да господарува, това е второ важно положение и то е специфично за християнството, според мен, е не само способност, но и длъжност пред Бог. Длъжност. Самия Бог е предначертал, в този смисъл, ако се фокусираме само върху науката, възникването на науката в човешката история. Мама. И той очевидно благославя нейното развитие, въпреки че, както казах преди малко, може да има злоупотреби. Естествено, че падналият човек може да злоупотреби и злоупотребява с много страни на тези свои функции. Но факта, че от тук сме се придвижили до тук, е едно нагледно историческо доказателство за това, че Божието благословение да се култивира и обладава земята не е отменено. По самата си същност, това е вече малко препратка към конспиративните теории, за които ще говорим другия път, ако е рекал Господ. По самата си същност, науката е едно свободно творческо занимание. Тя се развива успоредно от различни хора в различни страни и независимо един от друг. Тези, които се интересуват или са се интересували от история на науката, лесно могат да проверят колко научни открития са били направени независимо един от друг от различни изследователи в най-различни страни. Защо го казвам всичко това? Ами тя не подлежи на стриктен контрол. Защото според адептите на конспиративните теории има някакъв център, който управлява световната наука и я използва за манипулация на всички. Значи този център трябва успоредно да управлява китайската наука, американската наука, руската наука, европейската наука и науката в кой знае кои страни. Хора, които мислят така, не познават нито историята на науката, нито същността на науката. Тя е, пак да го кажа, едно свободно творческо занимание, което се развива успоредно, неконтролируемо от различни хора в различни страни и независимо някой път след откритието почват спорове кой точно го е направил и се оказва, че те са работили напълно самостоятелно, не са се познавали. И конкретна препратка към учението за плоската земя, тук малко ще да си позволявам с тези съвременни младежи, които могат да си говорят от двете части на света с мобилните телефони и въпреки това да вярват в плоската земя. Това е феномен, според мен, може би е уникален в това отношение. Нали, да използваш такива съвременни технологии и в същото време да вярваш в плоската земя. Но това, което искам да иллюстрирам е, че съществува дълбока взаимовръзка между отделните науки, както и между дяловете на дадена наука. И това пак го показва както историята на науката, така и практиката на научните занимания. Откритията и развитията в тези различни области взаимно се коригират и взаимно се допълват. Тези модерни технологии, които днес ползват и противници, и привърженици на плоската земя или на науката, или противници на определени научни теории, те са немислими, да речем, без открития, които са направени в 19 век за електромагнитното поле от Джеймс Кларк Максуел. А по същото време се е работило по теории на термодинамиката и на гравитацията. С тези теории е изградено съвременното разбиране за това какво представляват звездите, как излъчват те енергия. Значи не можеш да приемаш развитието на електромагнитната теория и да се ползваш даже от нейните достижения и да отричаш неща, които следват от прилагането на теорията на гравитацията и термодинамиката, водещи до разбиране какво са звездите и за еволюция на звездите. Това е некоректно. Ти отхвърляш едни постижения на науката и използваш произволно други. Но тези неща са взаимно преплетени. Моята жена, която някои от вас е познават, не си поплюва като се ядоса, предлага един такъв практически подход към привърженици на плоската земя от този тип. Дай ми, моля, твоя мобилен телефон.
след като вярваш в плоската земя, той не ти трябва. Право да го хвърлим. Защото ако ти ползваш телефон, който работи с спътникови връзки, да разпространяваш тази информация, ти ставаш слуга на дявола, защото дявола те манипулира, те лъже, че земята е кръгла и че има сателити, ти ползваш неговите постижения. Не, казвам, шеговито, това е само да ви покаже колко некоректно е и напълно произволно да се използват едни постижения на науката, за да се оборват, моля ви се, други. И може би да този слайд ще го прескоча, само ако има интерес по-нататък ще се върна на него. За заключение, опасността от плоската църква, мисля, че достатъчно ясно така подадах поне идея за това понятие, е в много положения, в много посоки. И те съвсем не са безобидни. За едно от тях имаме предупреждение още в Новия Завет. Подмяна на фокуса на благовестието, именно Христос, с разни и странни учения. По думите на автора на посланието към евреите, не се обличайте от разни и странни учения, там става дума за храни, различни практики, но днешно време, 21 век, сега имаме някакви представа и в космос или мислим, че имаме. Отклоняване на вярващите от мисията им в света, което, както казах преди малко, подхранва сектантски, на по-стар език, или ескейпистски менталитет. Желание да избягаш от света, да си оградиш някаква група, в която да се чувстваш сигурен и там себе си да спасяваш. Руши способността за критично мислене, като подменя вярата със своеволен фанатизъм и прави вярващия податлив на конспиративни идеологии или тоталитарни идеологии. То няма голяма разлика всъщност между тях, както ще говорим следващия път. И да не на последно място, прави вярващите за посмешище. Доста хора вече съм срещал, които така се смеят. И да, какво може да очакваш там християните? Вярват си в някакъв бог, плоска земя. Ха-ха-ха. Мисля, че трябва да се пазим да не опозоряваме Христовото име и да пазим и нашите църковни общности. Добре, спирам до тук. Благодаря ви за търпението. И сега имаме достатъчно време за въпроси и дискусии. Значи, попитам сега, трябва ли, има ли въобще смисъл на такива привърженици на плоска земя, на пръскащи самолетчета, на това, че не са кацали на Луната, да им се обръща внимание? Защото аз вече в социалните мрежи не им обръщам внимание на тези хора, просто ги подминявам, няма смисъл. Да. Те са убедени, че ни самолети пръскат с неизвестно какво, толкова конспиративно, участват хиляди хора, но е конспиративно. Но и вече за Земята плоска не говорим, а че не са кацвали на Луната, защото дават снимки от Невада. Ти им обясняваш, че те са правили учени, тренировка и там условията са най-близо, нали, при луняване и там пустинята. Не, това е в Холивуд е направен и там декори, както си. Има ли смисъл въобще да им се обръща внимание на такива хора, като християни? Да. Ами аз ви казах в началото, че точно воден от такова разбиране, всъщност при първи такива разговори да организираме нещо подобно, отказвах. Точно водено такова разбиране. И продължавам да смятам, че много рядко може да имаме случай, в който да има чуваемост с такива хора. Да, защото ако човек е изпаднал в плен на конспиративно мислене, това е своего рода. Да, и ви казват, ние не сме учили нищо в училище, да. Конспиративно, да, физиката не е така, имаме метафизика, да, веднъж викам, да, токът тече по пътя най-малко съзбравение, не, викам, той тече по пътя на най-високото, но нас се не учило обратно. Откривателя на това е бутнат от моста на Суходолската река, защото там световният център, еврейски заговор, така не който е Да, значи, наистина, с такива хора надали може да се води спор, защото там има просто едно голословно отричане. Тя е много проста тактика, ако можем изобщо да говорим тактика. Те върват като птица, която върви зад вас и кълве, каквото падне от вас, върви,
Калвей на всяко казва не е така. Естествено, че при такъв подход и такова няма смисъл. Но аз казах в началото, има смисъл да си даваме сметка за причините много хора да се подават на това. Това вече има значение и от пастирска гледна точка, ако говорим за църквата, и изобщо за облика на църквата в обществото, макар че далеч не само християни са податливи на такова мислене, нали? Но аз говоря в случая от християнска перспектива. И може би най-много има смисъл за хора, които са повлияни, но все още не са влезли в този филм. Чрез свои приятели. Има хора, които са някъде в сивата зона. Има страшно много хора, объркани поради ред причини в нашето време и срива на образованието и много бързата промяна в технологиите. Другия път живот и здраве ще се спрем на някои от тези фактори. За тези хора има смисъл. Просто да знаем, да мислим, да се молим, как да намерим подход към такива хора. Разбира се, трябва да се молим и за такива, с които не може да се води спор, но конкретният ви въпрос, да. Включително за администраторна група Полска земя. Да, не трябва да... Съгласен съм, особено в социални мрежи не си струва да си губи човек времето с такова нещо. Просто хвърли излишна енергия. Повече да имаме мъдрост да насочим вниманието към сивата зона, пак така да кажа. Хората в сивата зона, те не са никак малко, които могат да се подадат на нещо подобно. Други въпроси, коментари, каквото ти решите. Имаме време, затова почнахме по-рано. Аз имам един въпрос. Направи ми впечатление на някои слайда една тема. Може би да се обобщи в това, че Библията не е учебник по всичко. Хората, които са я писали, не са защитени от това да правят грешки. Те си имат собствено образование, предубеждение. И така нататък. И в този контекст, възможно ли е, когато библейските автори говорят по странични въпроси, история, геометрия ли, и астрономия и така нататък, възможно е, когато говорят по тези теми, те да допуснат грешка в Библията, да. Съответно, в Библията да имат грешка по такива въпроси. Пише, че тази година този цар е бил цар, ама не е бил тогава, значи човека е сбъркал. Да. И това е свързан въпрос също с боговдъхновеността на писанието и как, как виждаме връзката между тези понятия. Да, както казах, само трябва да видим на кой слайд беше, това са хора като нас, били хора като нас, със своите ограничения и те са боговдъхновени, но означава богообразовани. Тоест не значи някакво съвършено знание, което Бог, за да може да предаде послание, което ще четем ни в 21 век, да го облече в понятия адекватни на произволна по-далечна епоха, за да може човека от 21 век да прочете и да каже, това много добре пасва с моите разбирания. Това са хора от тази епоха, в която са изпратени от Бога, да проповядват, да изявят Божието откровение и неговия фокус, както казах, не е върху географски, научни и исторически подробности. С историята е по-различно, когато е свързано конкретно с историята на Израил, защото там имаме разгръщане на Божието откровение в историята. Но като цяло, да, възможно е човек да направи грешка от съвременна гледна точка, като веднага правя оговорката, че и днес не знаем колко грешки в момента даже допускаме, като говорим, но човешкото знание, човешкия културен мандат, част от който е науката, също се развива. Така че, като казвам това, не означава, че ние съдим от някаква високомерна съвременна позиция и казваме, ха-ха, този човек не е имал нашите знания, които имаме в момента. Да, човек след 10 века може да каже същото за нас. Но Божието вдъхновение няма отношение към нашите възможности като хора. По своя воля Бог е избрал определени свои инструменти, за да изяви конкретно откровение, което се отнася до спасителното дело на Христос, в крайна сметка. Това е фокусът на вдъхновението.
Значи допускате, че може да има грешки по такива странични въпроси. Да, може. От гледна точка на знанието. Сеща ли се за някой пример за такъв? Сега не сте се готвили за това, така. Добре, няма да се. Въпросът е принципен и аз отговарям принципно. Мога ли да допълня нещо? Може ли? Така като отговор на този въпрос, в историографията и в историята е много трудно да кажеш със сигурност кое събитие, в коя година се е случило, особено за събития с такава древност, и за които става дума в библейските книги. И за това, да не говорим за това, че в различните преписи на Библията, в различните езикови версии, има различни години. Да речем, ако следваме примера с годините. Така че аз не бих нарекла това грешка, защото за много събития, които са се случили преди дълъг период от време, каквито са тези събития, има различни версии, различни опити да се датират. Има различни календари, които се ползват. Има, така че няма категория вярна и грешна година. Има неточна или по-точна. Не, има различни видове. Така и в българската история, така и в историята. Изобщо, когато се датира едно събитие, датировката е един такъв неясен момент. Ние, понеже така сме свикнали рационално да гледаме на числата като нещо точно, да, и искаме всяка година да е точна. И така, но не е така. Реално датировката на събитията е нещо много относително, нещо, което подлежи на интерпретация, на открития, на различни гледни точки. Така че в случая, според мен, не става дума за грешки в Библията, защото просто историческите събития трудно се датират. Това е една сложна материя. И това аз лично не мисля, че е грешка. Просто това са различни версии на датировката на събитията, които са налични както в различни версии на Библията, така и в различни други. Затова историците винаги търсят други източници, търсят паралели с други текстове, за да може да се конкретизира и да се стигне до по-достоверна версия на годината. Нали? Много рядко, особено в тия векове, е много трудно да се конкретизира някое събитие с конкретна година и дата на... Да, така че не става дума за грешки. Да, не става дума за грешки. Датировката просто става дума за... Да, може би по-точното понятие е точен и неточен език. Значи ние като хора, които сме от епохата на бързо развиващата се наука, аз го споменах в изложението, имаме склонно всичко да мислим в точни термини. Такава е нашата съвременна култура, но това не е била културата на авторите на Библията, и не само на тях, но и доста след това. Сега, примерно, когато Исус казва притчата за блудния син, това точна истина ли или не точна? Притчите на Исус са литературни форми. Той е измислил тази история. Тя е възможна, но точна истина ли? Значи Библията не съдържа само точни истини и не трябва да очакваме, че тя говори само с езика на науката. Всъщност даже изобщо не трябва да очакваме, защото съвременната наука се е появила от 16 век насетне. Това, което днес наричаме наука, със собствена методология, със собствен език, със собствено очертано поле на изследване и със собствени методи за удостоверяване доколко нещо, до което сме стигнали, отговаря на реалната реалност. Като цяло, езика на библейските автори е много далеч от това и мисленето им също. Аз искам така за себе си да направя някакво обобщение и се задам въпроса, че всъщност излезем ли извън червената нишка на Библията и това съединено с някаква наша гордост, желание за някакво... Да, може би с наша гордост, нали, излизане от тази червена нишка води до тези конспиративни. То и отделно, може би, това е, не може би, е свързано със сигурност с, както се казва в Римляни 1 глава, че тези, които отказаха да познаят, защото тук говорим, че конспиративна теория не ги поддържат само вярващи, основно може би невярващи. Тези, които отказаха да признаят Твореца, всъщност си извъртиха на своите мъдрувания. Тоест, тези конспирации са подхвалени на дявола, за да може да отвлече хората от тази червена нишка.
накратко, за която говорим. Аз искам да кажа, че направя коментар с въпрос, може би. Колкото така си представям, се сещам, съвременните конспиративни теории използват също феноменологичен език, както и библейските автори. И тази кръстовка между един и същ подход към две различни неща, които се наблюдават, понякога объркват. Да кажем, защо съществата от книгата на пророк Езекиил да не са НЛО? Защото тези описания, които съвременния човек вижда среща за НЛО, наподобяват нещо такова. Те биха казали, тогава е нямало достатъчно информация, ето извънземните са дошли, пък ние сме ги описали като някакви колесници. Да. Това е типичен пример. Точно този пример аз спомням, бях ученик, когато до България стигна книгата на Ерих фон Деникен, един немски конспиролог от това време, който точно такива тълкования правеше. Ковчега на завета, включително, че бил космически кораб и така нататък, тези същества. Това е типичен пример за влагане на съвременно научно или квази научно мислене в текстове, които нямат нищо общо с подобно мислене. Тоест, това по такъв произволен начин човек може да прочете който и да е текст, ако реши. Просто такива хора спекулират все пак с някаква роля на Библията като авторитетен текст. Предвярващия и не само предвярващи, много отношения. И казват, ето бе, пише в Библията, че имало НЛО. Ако кажа, че го пише в Вавилонския епос, не е чак с такава тежест. Защото го пише в Библията, може. Да. Все пак не се ли изкушаваме, така благородно да се кажем, да цитираме книгата Йов, най-древната, един от най-древните автори, и да обясняваме съзвездията, там ги има, да обясняваме кръга на Земята, точно в случая. И това е грешка. Ако, тоест, не може ли да има някакво прозрение от Бога на автора на книгата Йов, за да осветли тези хора, за които говорим, някакси? Да. Принципно е възможно, разбира се. Пак правя уточнението, че езика обаче е феноменологичен. Кръга на Земята не значи нито диск, нито сфера. Кръга на Земята значи хоризонт. Връщате се на всички посоки. То е кръг. Това е типичен феномен. Човек и без знания за наука, кое е в море. Насякъде хоризонта е равен и е кръг. Той се озърта и това е кръг. За съзвездията? Съзвездия, разбира се. Съзвездията са едно от най-древните представи на хората за звездите и астрономите знаят, че те са с най-различни конфигурации в различните култури. В крайна сметка днес съвременната астрономия приема под съзвездие една област на небето с очертани граници. Все едно да разделите Земята с държавни граници. Съзвездието България е това, което е в границите на България, съзвездието Гърция, което е в границите на Гърция. А пък в древността са значили конфигурации от звезди, които хората виждат произволно. Те ги виждат по някакъв начин, в едната култура по един начин ги свързват, в другата в друга. И това, да, това отразява желанието на човека, включително и на древния, да опознава света, но те се споменават там в контекста на Божията суверенна воля. Книгата Йов, и не само там, че той извежда плеядите и Орион, води ги като, както, доколкото си спомням в момента точно да цитирам, но както воловар лови своето стадо. Тоест контекстът е съвършенно друг. Очевидно не е предназначението да се каже, ей, тук вижте, може да научите още някои друго съзвездие, да се подчертае Божията власт над всичко, дори и на това, което е непостижимо далече за нас. Което са звездите. Да, някои от тези имена на съзвездия, споменати в Библията, служат за ориентир на историци на астрономията, да видят кои съзвездия са били познати в древния свят. Макар че отъждествяването им не е винаги лесно, защото някои от тези имена, ако видите в някои от българските преводи на Библията, със звездичка пише,
неизвестно съзвездие. Някои са отъждествени, че са плеядите, други не. Не знаем, но ясно е, че става дума за нещо подобно. Може ли да добавя още нещо? Защото, първо, забравих преди да кажа, че много... понеже казах на Тодор лично, но мисля, че както всички е хубаво да кажа, че е хубаво да се дискутира по такива теми и е добре да има такива презентации за неща, които се появяват в пространството, защото аз също ги подценявах, докато не се оказа, че те са доста разпространени и първо си мисля, че е смешно всичко това, но накрая се оказа, че никак не е смешно, след като, примерно, едно от моите деца се върна от два лагера, на които това е било основна тема, говоря за християнски лагер. И не основна тема на лагера, но основна тема на дискусиите между участниците в лагера. И нали, тогава си казаха, може би аз наистина подценявам нещата и не е толкова смешно всичко това. И така започнах да се питам защо, откъде, да търся повече информация. И нали, много си мисля, че е много хубаво това, което сега Тодор каза за това, че Библията наистина не е учебник и Библията не е научна книга. И опита да я пришием към всяка сфера на живота, на знанието, понякога е много така опасен. От друга страна, Библията, такава каквато я познаваме днес, като такъв корпус от разнообразни книги, съществува съвсем отскоро в човешката история. Много от тези автори не са знаели за другите книги, всички тия свитъци, които са се разпространявали и така нататък. И е невероятно тази Божия промисъл, както Момчил каза, нали, на тази нишка, която изведнъж свързва всички тия книги, точно защото са боговдъхновени. Обаче те не са научни книги и те са писани в определен език, в определен контекст. Това е много хубаво. Интересно е за мен, че тази история, тази теория за плоската земя, тя не е никак нова. Идеята за плоската земя е съществувала от дълбоката древност. Тя е свързана, както ти каза, с тази човешка ограниченост на познанието, което постепенно се развива и така в различни аспекти. Но още в античността пък е имало и идеята за кръгълата земя и за глобуса Платон, доколкото знам, и гръцките изследователи. И след това се получава един момент, като че ли, не знам дали съм права, поправина, ако не е така, но с навлизането на християнството и този вече, така, с неговата институционализация по-късно, там след 4 век и налагането му в този средновековния свят, някакси, нали, първо християнството, в голяма степен църквата отхвърля достиженията на античността като научно познание и нали, символично изгарянето на големите библиотеки на античността, но в някакъв смисъл има го и този момент. Нали, той си върви паралелно с църковната история, отхвърлянето на езическото знание. То е наречено езическо. И до много късна древност, аз не знам дали някой тук е разглеждал стари карти, но аз обичам да гледам карти, и до много късна древност, до късното средновековие, има много такава християнска топография, която е един вид базирана на Библията. Например, има една много интересна карта от средновековието, в която света има три части. Защото той е и три части суша и всичко около тях е море. Да. И причината за това е, че всъщност тримата сина на Ной след потопа просто завладяват три различни територии суша и всичко това е заградено с море. Много са интересни, например, типологите на... Има един много стар автор от 5-6 век, мисля, че се казваше... как беше? Изповедник му е... Максим. Не, Максим Изповедник е по-късен и светец. Не. Той прави една такава типология и пак, нали, земята е правоъгълна, има един купол отгоре и тя се базира на определен библейски сюжет.
Да. И всъщност тези неща си вървят паралелно, нали, заедно с развитието на знанието, на науката и така, за дълъг период от време църквата продуцира и такъв тип интерпретация на света. Нали? Тя си съществува по една или друга форма. И сега за мен лично е интересно как от днешна гледна точка в нашето съвремие, когато вече ние имаме толкова натрупано знание, когато ние имаме безспорни факти, когато технологиите позволяват заснемане на космоса, ние имахме преди няколко години с Калоян, на Таня, нейния син и с младежите, на страхотна лекция той разказваше за големите телескопи и за това, което се изучава в момента за космическите мрежи и неща, които него го вълнуват. И нали как е възможно сега, когато вече има такова натрупано знание, всъщност отново да се търсят такъв тип интерпретации на света, на космоса? Да. Ами, това е достойно за отделна дискусия, но ще се опитам сега да дам така кратък отговор или идея, поне аз до което съм достигнал. Но ми се иска малък коментар за предисторията, за което ти казва средновековието. Всъщност е доста по-сложна историята от този малко плакатен разказ, който сме получили, защото той беше повлиян идеологически, нали, за да се каже, че християнството спъвало едва ли не развитието на науката, което не е вярно. Вярно е, че разбира се, имало подозрение към езическите източници, защото те сега пак са източници на езическите философии. И понеже Библията не е учебник по наука и за научни знания, а пък цивилизацията се развива, една цивилизация, в която вече християнството е официална религия, имало е така известно, доколкото и на мен ми е известно, имало така хем трябва да се използват езическите източници по отношение на знанието за природата, защото няма други, защото много добре са осъзнавали християнските мислители от това време, че Библията не е такъв източник, а пък необходимо ми е безспорно знание за света. И от друга страна, какво да вземем от тях и дали да го вземем и как. Това е така вътрешна борба била малко според мен в рамките на развитието на християнската култура, но в крайна сметка побеждава разбирането за културния мандат, Господния земята и всичко, що има на нея. Включително и когато тези източници идват от нехристиянски автори с нужното внимание. И интересно, че тук Изток и Запада много се различават. Тези така по-категорично отхвърляне на гръцката философия се като научен извор, се е случило на изток, не на запад. Разбираемо защо. Защото източната църква стояла върху фундамента на дебел слой от гърко-римска култура. И големи влияния, нали, в Гърция. Последната академия Платон в Атина е закрита 5 век, доколкото си спомня. Или 6. Някъде там от тези императори. Докато на запад, понеже там културният слой не е бил толкова дебел, тази опасност не е била привиждана като много голяма и всъщност още по-ранните монаси и манастири започват преписи на гръцките философи. По думите на един православен богослов, миналия век, ако не се лъжа, Майендорф, казва, решително отричайки гръцката философия, източната църква предоставя на западната правото да бъде по-гръцка от самата нея. И не е чудно, че всъщност университетите се раждат именно в Западна Европа. Сега Магнаурската школа в Константинопол е била своеобразен източен университет, но това, което стават университетите като научни средища, е феномен на Западната църква. И според мен това наистина е голяма тема. Само подавам идеи. Може би само едно уточнение да кажа, че наред с тия примери, които дадох, нали, за това, че си съществуват такива интерпретации за плоската земя и до късно, до 14 век е тази карта, за която ми разказах. Заедно с нея, с тях обаче, пак църковните автори, защото те са били авторите на всички тези паралелно си вървят и двете неща, нали? Да. Тоест има си и другия модел, в който те са приели достиженията на гръцките философи за кръглата земя и си има много други такива карти и текстове, които говорят и за двете, и за двата феномена. И, нали, и ако до тогава, да речем, това е един период на развитие на знанието, то от гледна точка на нашето съвремие,
Може би наистина е добре да, да се запитаме. Да, това е по-интересният въпрос. Да, и за мен е по-интересно, защото сме сега тук и нали, да, темата касае нас. Можем да се връщаме назад много-много и да си говорим, но реално защо се случва това в днешно време и защо сега ти даде много такива шеговити примери за това, че телефоните са опровержение, но нека си дадем сметка, че нали, не всички хора знаят тези неща. Това знание не е толкова масово. Ние нали, имаме понякога така очаквания към хората, които не са реалистични. Сега това е утопично да мислим, че всички хора са образовани, познават всички закони на физиката, термодинамиката и така нататък. Нормално е да има такива съмнения. Въпросът обаче, нали, ако ние сме тази почва и ние създаваме ли, ето ние като църкви, като евангелски църкви, създаваме ли почва за такива, такива теории? Да. И защо? Кое ни предразполага да сме, да сме отворени? Защото нали, единственото изследване, което аз съм виждала за това колко хора са плоскоземци, е в Америка в 2018 година социологическо проучване, нали, което казва, че абе не са много, нали? Не са голям процент. Там някакъв процент от около 6, си спомням, че излизаха. Проблема обаче е, че от тези 6% над 90% колко? За да са вярващи, да, над 90% от тези 6, нали вече, са евангелски християни. Тоест, това не е изследване само от църквите, ами въобще не, в обществото. Да, това е поне, което аз съм виждал, може би има и по-съвремени и по-нови. Нали, да. Проблема е, че от тези, които все пак съществуват, голяма част, много голяма част, се определят като библейски вярващи, евангелски християни. Въпросът е за кое всъщност, нали за мен, така и задавам на всички, ако сте размишлявали по тази тема, кое е, коя е почвата, на която... Понеже аз съм разговарял с такива хора, проблема не е толкова плоската земя, въпросът за това дали говорим за геоцентризъм или за хелиоцентризъм. Дали Земята се върти около Слънцето или Слънцето около Земята. Те казват им за толкова години църквата е приела или приемала, че сме... Че Земята е в центъра на Вселената. Да, така че Слънцето се върти около Земята, да. И че Земята е център на Вселената. И те имат карти, аз мога да ти препратя някой да видиш, интересни, в които действително така начертано всичко с геометрични изчисления и така нататък. И това придава научност, а за това говорих за езика преди малко, защото придава научност на самата твърдение. На самото твърдение, да. И, още, и като кажа, че и църквата е била преди Галилей, и още реформаторите са вярвали, че нали, Земята е в центъра на Вселената и така нататък. Да, да, но това е различен въпрос от това дали е кръгла или плоска. Не, той върви заедно. Той върви заедно. Те го свързват. Те го свързват. Каква Вселена и център? Ще ти покажа картата на тебе, като ми дадам толкова много. Но наистина, просто вървят заедно в този значи, случай. Имало е опит да се... геоцентричният... То трудно може да се нарече модел, защото модел има точно определена дефиниция в съвременната наука. Нещо, което може с експеримент и с съответни с предсказвателна сила на модела да се провери доколко е валиден. Но да го наречем конструкция, геоцентрична конструкция или представа за космоса. Да, хипотеза може би е прекалено слабо, все пак някакъв опит за обяснение е малко по-силно. Значи, по-силно от хипотеза е по-слабо от модел. Затова използвам думата конструкция. Имало е опит да се обосновава и богословски. Обаче дали това е било единно мнение на църквата, много ми е смешно като се каже, нали, мнение на църквата. И още по-парадоксално е, когато този термин църквата е приела, се използва от протестанти с 2 века история, някой път и с 1 век история. Ами ако вие се отъждествявате с църквата, тогава тези, които се позовават на дългата църковна традиция, да речем от православните и от католическата църква, ще кажат, вие кои сте? Но това е странична бележка. Не смятам, че това, доколкото ми е известно, споделям това, което Ели каза, че не е имало единно мнение по този въпрос. Но е имало опити богословски да се обоснове това. И то се обосновавало богословски,
с това, че човекът, който е венец на творението, неговото естествено място е в неговия център. Това обаче не е от никъде не следва от Библията. Това е логика на Аристотел. Всъщност, защото според Аристотел Земята е в центъра на Вселената, защото е най-тежка. Това е учението за четирите елемента. Да ви светна, ако с астрология не сте се занимавали. Земя, вода, въздух и огън. В такава възходяща прогресия от най-тежкото... От най-тежкото може ли тишина? От най-тежкото към най-лекия елемент. И най-тежкият елемент в физиката на Аристотел всяко нещо се стреми към естественото си място. Тя е по същество биологична логика. Нали, както животното си се стреми към своя хабитат и така нататък, така и физичните, химичните елементи и въобще съставните части на света към своето естествено място. И Земята като най-тежко трябва да е в център. И тогава това дефинира понятието център. Ама то в Библията няма такова понятие. Център. Нали, на света. Това е вече гръцко наслагване върху християнско богословие, което се опитва да го обоснове. Освен това е имало и силен наблюдателен довод срещу това, че Земята се върти около Слънцето, защото не се е наблюдавало така нареченото паралактично отместване на далечните звезди. Тоест, представете си, че тук е Слънцето, ето ще използвам тази хубава илюстрация. И сега, ако Земята е в центъра, а Слънцето се върти около нея, звездите са някъде далечно на заден фон, тези звезди, по всяко време на годината, всяка звезда си е точно на определено място. Ако обаче е обратното, и Земята се върти около Слънцето, ако сега е май, да речем е тук, и наблюдавате една звезда, която е тук, вие ще я видите ето тук. През ноември обаче, в обратната част на орбитата, тази звезда ще я видите ето там. Т.е. има отместване на звездата на фона на по-далечните звезди. Колкото е по-близка, толкова повече ще се измества. Това е чисто геометричен ефект. Е, такова отместване не се е наблюдавало. И това е бил силен наблюдателен довод за геоцентричната теория. Не се наблюдава такова отместване, значи Земята трябва да е в център. Истината е, че такова отместване има, обаче то е било надежно зафиксирано чак с по-съвременни телескопи в началото на 19 век. Просто звездите се оказват много по-далече, отколкото който иде в древния свят си е представя. Тоест, съвсем основателен е бил довода, че не наблюдаваме отместване, значи Земята трябва да е в центъра, обаче не е имало инструменти, с който това да бъде регистрирано. Иначе, че е имало алтернативни виждания за кръгла Земя и тогава, очевидно го е имало и през средновековието, защото иначе Колумб въз основа на какво ще тръгне да търси път към Индия на запад. Нали, очевидно, поне Колумб и от части църквата, която не го обявила за еретик, е подкрепила това в като силно католическа Испания, било невъзможно без мнението на църквата това да стане. Но въпросът беше за съвременността, ние два пъти се разклоняваме в друга посока, как е възможно в днешно време. И понеже ти цитираш Америка, нали, не съм изследвал въпроса, но все пак от тези представи и знания, които аз имам и които са ми казвали хората, в Америка това е резултат от една дълга културна война, която започва още от втората половина на 19 век, в която църквата заема отбранителна позиция спрямо така наречената светска наука. Тук цитирам понятието така, както го използват много американски християни. Историята е дълга, но накратко е с това. Американската война за независимост и бащите основатели на Америка са силно повлияни от християнство. Църквата има безспорен авторитет, върху Библията и до ден днешен са кълната в съда и така нататък. Първите американски политици не са си представили, че църквата може някога да отстъпи от тая позиция. Втората половина на 19 век обаче, от влияние на различни открития или пък техни интерпретации най-често, има разклащане в този авторитет. И църквата заема постепенно отбранителна позиция. Тя започва да казва, че децата
се покваряват в светските университети, като им се преподава светска наука, разбирай Дарвин преди всичко, но и не само, и след него. И в... към началото на 20 век минават около две поколения, в които деца от християнски семейства не са насърчавани да учат в университетите, защото там ще ги развалят. Ще ги объркат. Тая културна война се пренесе и по-нататък със създаването на младоземния креационизъм и други подобни учения. Фактически тя като фон, дори ако човек не се е занимавал с това, тя присъства като заден фон, че науката, университетите, особено природните науки, са нещо опасно. Според мен това е специално в американски контекст дълбоката причина за поява на учения като от плоската земя. Те са подготвени от младоземния креационизъм и от други подобни явления преди това, които постепенно ерозират доверието в науката, каквато и да е тя. И в един момент се стига до ескейпизъм. Опазете децата си, защото ще ги развалят в университетите. Според мен, пак казвам, не съм изследвал дълбоко въпроса, но аз виждам поне ясна връзка, защото това се подхранва, когато поколения наред християни слушат, че науката е нещо подозрително, подобно на езическите източници, може би за ранната църква. Тогава е само една крачка да се отиде в безумна конспиративната. Добре, мога ли да те питам точно в тази връзка? Аз имах един въпрос, който ми беше трудно да го задам, но ти малко го насочи вниманието. Добре, ако казваш, че имаме мандат да изследваме Божието творение, науката е част от този мандат, който той се опитва да разбере. Физиката и изобщо как се случват нещата, пространството, звездите и така нататък. Нещата, които са далече от нас, но по някакви други способи, много вече напреднали, разбират, се разбира. Колко? Значи, единствено това въпрос. Единият е, до каква степен тогава ти сега спомена авторитета, който има духовен на библейските текстове, изобщо разбирането за Бога и за Вселената, поднесено, ние все пак стъпваме на тези библейски, за цялата ни вяра, доколко това влиза наистина в конфликт с откритията на науката, могат ли, значи, аз, могат ли да противоречат по някаква степен, в смисъл, използва ли се авторитет или вярата, която имаш, за да се отговаря по някакъв начин или да се отхвърлят някои научни теории или чисто научно се отхвърлят. И втория ми въпрос е, ако научно откритие много често, нали, имало примери, в които има теории, които или се потвърждават хипотези, или които се отхвърлят, в даден момент може да продължи с години наред, заблуждение, нали, в дадена посока, докато някакси от гледна точка наша, нали, духов, може би е същото, да, аз може би да си отговоря само, като четеш, нали, библейски текстове, си кажеш, добре, вярваш на тези неща и те са истина. Въпросът е наистина в тълкованието. И да. Ти спомена за младия младоземния. Всъщност, грешно ли е ние да тълкуваме някои научни сведения в светлината на библейски текстове, или трябва да го правим обратното? Да се опитваме тези пасажи, все пак, които пише, като за дните, за сътворение, така и други неща, които пише там, наблюдения за онзи контекст. Все пак, от днешна гледна точка, когато науката е достигнала до по-високо ниво, да си изтълкуваме просто по друг начин тези пасажи. До каква степен си свързани, защото аз лично не мога да ги откъсна. Принципите, на които почива библейското тълкование, затова отделих толкова време, са доста различни от тези, с които тълкуваме книгата на природата. Използвам терминологията, която още ранни отци са използвали, там Тертулиан, нали, че има две книги отворени пред нас, книгата на творението, т.е. природата, и книгата на Божието откровение, т.е. Библията. Методите, с които ги изучаваме и тълкуваме, са доста различни. Те са несъпоставими. И това проистича от самото естество на Бога. Ние ако Бог можем да го изучаваме с научни методи, тогава Той не е Бог, тогава Той е част от творението. Това е фундаментален богословски въпрос. Ние научаваме за Бога това, което Той е благоволил да ни открие. А иначе, ако Той е творец на всичко, в което, разбира се, ние вярваме, тогава Неговия почерк може да се открие в творението, и този почерк е, нещо ни казва за неговата личност. Да не бъде богословен, аз пропуснах тук един слайд, защото, за да спестя време, но мога да ви го покажа, защото той е свързан с историята на науката. Само да ви къде беше.
Тоест, как в крайна сметка се е оформила съвременната наука въз основа на един християнски светоглед. Ето. Значи, това е дълъг процес, аз тук съм го сумирал в един слайд, но е резултат от дискусиите през средновековието и особено след реформацията, когато интересът към Божието Слово силно нараства. И става възможно повече хора да го четат. Вече имаме книгопечатане, има свободно разпространение на идеи и съответна дискусия. И вижте тук някои основни богословски положения, които са почерпени от Библията, как са дали философската предпоставка да се оформи науката такава, която познаваме. И всъщност това християните трябва да се гордеят, вместо да атакуват научни теории. Например, от това, че Бог е всемогъщ и е следва, че Той е подчинил природата на закони с универсална валидност. Той е едновременно той е всемогъщ и Той е премъдър. Тези закони може да ги наложи с универсална валидност. Понятието природен закон не е съществувало до 16 век. Това е плод на християнското развитие, на развитието на християнската цивилизация, че има законодател, който може да наложи закон и то с универсална валидност. Гръцките философи не са вярвали, че има природни закони, камо ли с универсална валидност. Там е много силно това разграничение между небесното и земното. Астрономията защо е наречена закони на звездите? И тя не е била физична наука чак до 16 век. Защото имало предубеждение, че законите на физиката са едни на Земята, но там в небесата, близо до ангелите, по никакъв начин не може да са същи. Това разбиране произлича пряко от християнски светоглед за универсални закони, с универсална валидност. Това е основополагащо в съвременната природна наука, не само във физика. След като Бог е премъдър, Той е подчинил природата на рационални закони, а рационалните закони могат да се изразят на математически език. Защото математически език е висшата форма, най-изчистената форма на човешката рационалност. Щом Бог е трансцендентен, природата не е божествена, тя е отделена от него и човек има мандат да владее над нея. Това реално е дало мощен тласък на експерименталния подход. Това в един пантеистичен светоглед е богохулно. Да има, ако всичко около нас е божествено, тогава експеримента с него е богохулен. Примерно в Индия и до ден днешен дерелират влакове, ако крава е застанала на влаковата линия, защото тя е свещено животно. Но човека има определен мандат да владее и да експериментира с природата, защото тя няма нищо общо с своя творец. Той е трансцендентен спрямо нея, в този смисъл. И понеже човек е създаден по Божия образ и подобие, т.е. и в него има някакво подобие на Божията рационалност, това е едно удивително съответствие между това, че човека може да познава природния свят и че той е подчинен на рационални закони. Напълно може да си представим свят, който е рационално устроен, но няма същество, което да, рационално същество в него, което може да го изучава. Както и обратното, че светът е напълно хаотичен и в него няма никакви закони, но по някакво чудо се е появил рационално същество, мислещо подредено като човек. Но това, че има съответствие между един рационално устроен, подреден природен свят и рационален човек, който може да открие тия рационални закони, това само християнския светоглед може да даде отговор на това. И най-сетне, че понеже човек е Божий наместник в света, има мандат, та даже и длъжност да преобразува света и в частност за някой длъжността може да е науката като призвание. Значи всичките тия неща са съвременната дефиниция на природна наука. И тя е оформена през 16-17 век под мощно влияние на християнската култура. Да не говорим, че голяма част от учените, които са мислили върху това, са били вярващи. Но в моята област това е бащата на модерната астрономия, Кеплер. Така че, да, ето ние спокойно може да изхождаме от богословски положения, за да разбираме законите на природата и наистина да осмисляме своя мандат да я изучаваме. Но имаше още една страна от твоя въпрос, която искам да коментирам. В науката, както каза, нали, нещата се променят, има една теория, която измества друга. И винаги има някакви спорове, нормално, защото не знаем всичко или научаваме нови неща.
обичайното развитие в науката, имате теория 1 и теория 2. Те водят спорове помежду си и резултата от тия спорове рано или късно е някаква трета теория. Като тая трета теория може да взема главното от едната и почти нищо от другата или пък равномерно да ги смесва. Има всякакви случаи в история на науката. Това, този спор се води с научни средства обаче. Експеримент, моделиране, доколко този модел има предсказвателна сила, за да предскаже и неща, които все още не сме наблюдавали. И така нататък, за да наделее едната теория над другата. Това е научното ниво, да го нарекат долното ниво на дискусия. Обаче, понеже човека не е само човек, който изучава природата, ми той е човек и с метафизични убеждения, тук някой спомена за метафизиката, той се опитва да си тълкува това, което научава за природата, да си отговори на въпроси, на които науката не може да отговори. Науката не може да отговори на въпроса има ли Бог или не. Това е метафизичен въпрос, въпрос на вяра или на някакви философски разбирания. Естествено, учените са хора. Те си водят спорове между научни теории, но си имат и своите философски или религиозни възгледи. Значи на научно ниво се води спор между научни теории с научни средства. На по-горното ниво се води спорове между философски разбирания или религиозни разбирания, с техните си средства, там аргументите са други. И една много често срещана грешка, особено в нашата среди според мен, аз го наричам фатално кръстосване на нивата. Ние атакуваме от горното ниво с религиозни доводи конкретна научна теория. Но това не е коректно. Значи коректното е друга научна теория срещу нея с съответните доводи, така както е облечена в както се развива науката. И така се получава абсурда, че християни вместо да атакуват атеистични философии, които се опитват да използват постижения на науката, за да атакуват църквата, те атакуват Дарвин или Хъбъл. Ето това имам предвид. Фатално смесване на нивата. Основната ни проблем, който е довел до това враждебно отношение към науката или недоверчиво най-малко, е точно това смесване на нивата. Значи, вместо да се атакуват Маркс, Фройд и така нататък, които използват научни постижения, за да плетат своите атеистични разбирания, атакуваме конкретни учени, които може да са имали, може да са нямали християнски разбирания, но това не е коректно. Просто трябва да имаме предвид на кое ниво се води спор и на кое ниво сме компетентни да говорим този спор, за да не изпаднем в смешна ситуация. Това е най-големият проблем. Да. Може ли само да допълня нещо логичното, което казвам? Значи, въпросът за природните закони, учените търсят закони, защото са вярвали, че има законодател. Ако те смятат, че няма законодател, говоря за учените, които са основоположниците на науката, те няма да ги търсят тези закони, защото няма да очакват да има закон. Точно. И едно изследване аз четох скоро на Нобеловите лауреати, това, че науката и религията, нали? 75% от Нобеловите лауреати последните 150 години са християни. Като в различните области този процент е и по-висок. Специално за химията ми стана интересно, че е най-висок процент на учените. И пак вече различно, но физика, химия, там са най-висок процент. Така че философията на човека и неговата научна, неговите научни занимания, едното следва другото. Да. Това е и социологически данни тук, пък аз съм чел преди време, но не беше много отдавна. Към Ели гледам, защото тя цитираше социология, естествено. Оказва се, че процента вярващи в академични среди и в отделни научни области е същия, както и сред хората без образование. Тоест, противно на някакви митове, че вярващите са по-атеисти, да речем. От другите няма. Оказва се, че процент в рамките на 1-2% във всяка професия и на различни
стъпала на образованието има еднакъв, горе-долу еднакъв процент вярващи. Чисто социологически. И той най-малък, около 40% беше в американски контекст, може. Което показва, значи метафизичните спорове или убеждения или вяра на отделните хора нямат пряко отношение към това, с което се занимават, но за християните могат да помогнат да разбират като призвание това на научната си дейност. Като призвание от Бога и всъщност това е една от заслугите на реформацията. Тук има и ние с Бога се похвалим протестантите, защото реформацията премахва изкуственото разделение между професии, които са много угодни на Бога, да речем монах и свещеник, и търговец, което един френски изследовател на средновековието казва, че по това време, ако си търговец, занаячия или женен, шансовете да бъдеш угоден на Бога не са много големи. Защото това е било наистина изкуствено разграничение. Нали? Монаха се смята за много духовен, пък сега женен е. Какво да се прави, женим се. Добре. Да сложим ли точка тук или още? Но за целите на апологетиката не е грешно да се използва науката, за да се опита да се повлияе на някой, който търси Бога. И да не кажем атеист, защото атеист да повлияеш е сложна работа, но който търси да използваш откритие, или ето археологическите открития, които доказват библейски градове, събития. Да, да. Нали? Това е, от всички области на науката може да се преведат доводи. Да, да, тук е малко и насмесване. Нали? Нали? Но... да, да, въпрос аз го казвам, когато се водят спорове между теории, но разбира се, не е всичко. В крайна сметка, пак учението, че Господня земята и всичко, що има на нея, и творението носи някакъв почерк на Създателя, макар че ние не можем да го открием безспорно по научен път, така както други неща, поради неговата трансцендентност, суверенитет и така нататък. Но все пак, всяка картина носи почерка на своя Създател и е нормално различните науки да ни надигат малко завесата и да намираме доводи, които без да имат статут на научно доказателство, са си съвсем валидни, карат хората да се замислят. Ето с природните закони, Таня, което е нещо, което реално ни трябва да ни накара да се замислим за тази универсалност. Археологията Кумран, нали това са неща, които да, директно влияят на археологията. Има спекулации много. Това във всяка област на науката. Така. Открили велико дисмиси на дърво. Да, и новия ковчег, колко са го намерили, пъти. Да. Но конкретно за археологията, наистина последните 100 години, изключително много библейски събития и личности са потвърдени от археология. Това са насочвали археологите, да ги търсят. Да. Ами всъщност откриването на портата на Иштар, наскоро в Зорница подготвихме една статия за това, от немския археолог Кольт де Вай от края на 19 век. Той от Библията се води и има няколко места в съвременен Ирак, които той се колебае кое да разкопае, т.е. къде се е струвало да инвестира повече. И в крайна сметка се спира на това, което се предполагало, че е Вавилон. И успехът е зашеметяващ. Той разкопава тази знаменита порта на Иштар, която днес се намира в Пергамон музеум в Берлин. Огромна, нали? Може да си представиме, нали, потреса на народи, които са влизали през нея, или пък на пленени народи, както Израил. Нали, тя е с големи размери и с тези приличащо на дракон същество. Тя е изцяло разкопана. Открити са водопроводите там, дори тези висящи градини на Семирамида, които са смятали, че са били мит. Урхалдейски също е разкопан въз основа на библейския разказ. Смятали са го също за мит. Но английски археолог там почва копае в пустинята, буквално. И изниква зикурата накрая, тия храмове на Луната, подобни на пирамиди. Така че археологията е наистина много силна, просто там има страшно много открития, които
потвърждава достоверността на Библията. В този ред на мисли само да ви кажа, че тази година Софийския университет е домакин на големия на Световния библейски конгрес. Той ще бъде през лятото и понеже бях в една от работните групи наскоро, които подготвят конгреса, и се очакват към момента около 400 делегати от всякакви страни, от всякакви християнски деноминации, учени и изследователи от много университети. И това така само по себе си показва колко много хора наистина се занимават с наука и то сериозно, защото в случая става дума не за богословски конгрес, а за научен конгрес. Че може би наистина така не бива да омалуважаваме това знание, защото то дава много повече представа както за Библията, за библейските текстове, така и за и за нас като християни, като вярващи хора, за откровението за Бога, което има в тия текстове. Така че има и много хубави неща, които се случват в науката, извън природните науки. Малко да се намеся и аз, защото ние социалните и хуманитарните науки ще почувстваме изолирани. Шептаете, с Наталка се подкрепяме от другия спектър на науката. Признавам, всичко е част от този културен мандат, за който говорихме. Така е, просто да го кажа, защото първо София за първи път и България за първи път е домакин. Тези библейски конгреси се провеждат много години в университетите. И те наистина обогатяват от археологическа, от филологическа, от езиковецка, от културологична, от антропологична, от всяка гледна точка библейското познание и важни неща. Да. Всъщност ние повече от всички други християни преди нас, може би с изключение на тези от първите няколко века, знаем в момента за културата на тия древни, на този древен свят. Сега първите няколко века още е било близо по време и са го знаели, но след това дълго време много слаба представа са имали за реалната култура, но сега благодарение на тази наука наистина знаем много повече такива подробности, дето изведнъж някои библейски стихове са съвсем други очи ги четем, защото може да си представим по какви камъни да речем е стъпвал този човек, влизайки в града, какво е виждал около себе си, какво е било мисленето на тия хора. Просто уникално. Добре, ние да свършим до тук, ако е рекал Господ, след една седмица ще продължим с конспиративните теории. Това ще бъде дискусионна. Много ми беше приятно. Другия петък от 6:30 пак. По същото време, да. Последните 20. Колегата Ивайло Атанасов. Така, но не съм усещал. Последните 20.